Здравейте, хора! Добре дошли в днешния клип, където не знам какво се чува, но здравейте! Днеска ще ви покажем света. Нов свят, който сме създали с брат ми. Изчакайте сега малко. Така, хора, така. Тези неща в инвентара ми ги игнорирате и това зомби. Първото нещо, което ще ви покажа е това дръвце, което изглежда супер красиво и приятно. Качваме се по ето тези тук. След като ги минем, тук ни очаква дървото. Влизаме вътре, качваме се по стълбчиката и ето я първата тераска. Ето я и втората, която е по-готина според мен. Пишете в коментарите. Така. Ето, тук си има чест, крафтен тейбъл и едно легло. Това е като мини къща. Така. След като се насладихме на дръвцето, е време да излезем и да ви покажем следващата част. Следващото нещо, което ще ви покажем е това прасе. Да, това прасе. Точно така, шегувам се. Така. Идваме към това магазинче, ето тук, което изглежда супер яко. То е на брат ми Благо. Ако искате видео, пишете в коментарите. Отваряме вратичките и има драгън, който ще го убием. И правим един critical hit. Кри! Мале, какви беше? Значи, вижте. Услуга 5 диаманта. Скафолдинг 2 диаманта. Пай 3 диаманта. И това вижте е 3 диаманта. И то не знам. Но е заредено всичко. Тук се правят нещата. Не искам много да разбира, че съм влезал тук. Така. Нека да продължи този по там, както виждате. Така. Сега идваме към моята пекарна, която е моя. Да, моя. Както виждате, изглежда супер приятно. Ето я и отзад, отстрани. Има си прозорчета, работи. Това е някаква нова постройка, хора. Ако искате да ви покажа, пишете в коментарите. Така. Това е пекарната отстрани и отпред. Нека да влезем и да ви разкажем. Тук пише Open, че е отворено. Това означава. Извинете, нека да влезем. И ето я пекарната. Ето тук е заредено всичко, мисля. И тук има каса. И тук се разработват всички хранителни стоки. В пекарната всяко едно тестенце се разработва тук. Ще се върна като сляза. По-скоро слязох и това е пекарната. Така. Сега идваме към последната къща, защото не знаете. Малък си света. Ние буквално вчера го започнахме, мисля. И ето я, както виждате, къщата уникалка е. Нека да влезем. Тя не е готова, но ето я началната стая. Тук си има варели, честче, работи. Така. Тук е кухнята. Може да си седнете тук. Тук е кухнята, както виждате. Доста приемлива кухня, бих казал. Така. Ако посмущам, съжалявам. Но тук е чатинг тейбъл, както виждате. И също така, ето го втория етаж, където ето го 6 струмани, ето ни е спалнята, т.е. И тук е това за сега от втория етаж. Ще има и още, сигурен съм. И ето го тавана, както виждате, целия във варели, няма нужда да ви го показвам. Нормален таван.
хора, това беше видеото. Айде, бай-бай!